Здравейте, хора, които пасвам да продема. Аз съм приятелят на SpyBG и днеска и аз станах премиум. Нека да си купим айтемите. А, а, реших да си купя Cloak and Dagger, Weapons, Cloak and Dagger, Add to Cart. Така, сега Pyro, Weapons Pack, Backburner, Add to Cart. Така, така, можете. Окей. 272! Йей! Backburner, така, яко. И какво излезе? Там. Опа. И кошкайте за манго кейк. Само че не забива. И това беше от нас. Абонирайте се, сабскрайбните, лайкните, пишете и коменти и най-вече да се абонирате. Чао!